Здравейте, верни почитатели на българският фолклор! Аз съм Радостина Йовкова, а ръка за ръка с мен е Затопали тъпане, предаването, което улавя ритъма на българската ни идентичност и го споделя с вас. Продължава нашата обиколка и с традициите и обичаите на доситеевци, затова отделете в следващият половин час от вашето забързано ежедневие, за да ви заредим с много усмивки и добро настроение. Според фолклорната история, село Доситеево се е местило на три места. Първото било на мястото, където е язовира. Оттам минавал пътя на турската хазна и това давало повод турците да прогонят българите заради нападението върху хазната. Второто село било в местността Юртето, където са сегашните гробища. Турците и там ги притеснявали и хората се преместили на днешното място, като първите заселници тук били чукалците. Селото носи името на архимандрит Доситей, допринесъл много за църковната борба на българите. Ранен от турците, той бива лекуван в това село.
Родолюбивите българи не случайно кръщават културното средище в Доситеево на Великия патриот, което от своя страна е достоен последовател на делата му. Имаме много изяви. Ходим на пявани, например, всяка година Китна Тракия пее и танцува град Хаско. С песните на Кичка Саова, село Сладун. Край Тополов град има също надпяване, само един път сме ходили, но пак ще го кажа, защото имаме участие на Караколевата дупка. Там, където има юбилеи, читалища и ни поканят, ние винаги ходим с най-голямо удоволствие и пеем своите стари достоевски песни. Църквата е построена 1934 година и тя пак камбанарията горе, където е на църквата, е от 1847 година, камбанарията. И при всяко едно местене на селото камбаната се взема и се носи. Отзад в олтара имаме една плоча, която е описано цялата история, нали, на селото, кметове, кой какво е дарил, какво е станало през цялото време. И става така, че плочата още не сме разгадали, нали, не сме разпрочели. Зато палета пане, знали ми се селяне. Знаеш ли? Киркьов ден е денят на християнския светец Георги, който според народните вярвания е покровител на овчарите и стадата, като от трети век е покровител и на войската. Георгиов ден като цяло е подчертано земеделски и скотовъден празник. Тогава е и първият път в годината, когато се изкарва добитъка на паша, доят се овцете, хапва се агнешко месо и се пие овче мляко. Ритуалите, съпътстващи този празник, са много. Първото обягнило се агне през годината се принася в жертва на Свети Георги. След това то трябва да се напълни със специално подготвена плънка и се слага да се пече. Задължително е приготвянето на обреден хляб за този голям празник. Булка! Булка Георгиевче! Тук съм! Хайде, ма! Идвам. Хайде, идвай да замислиш хляба. Взимали си кваса. Всичко съм приготвила. Много хубаво. Много хубаво. Почвай да месиш, че закъсняваме. Та дяти се отрепа да плаче. Къде отиде другата етерва, ма? Долу са ти. Долу са ми. Тя забравили, че има дяти. Паряти само плаче в тая люлка тука. От малко ще дойдат и те. От тая страна ще. Много ляп ли трябва
направим? Ми много ми една хурна. Пълна хурна. Много. 10 лева. Да няма утре па да печем. А така, купанките вземи. Да са готови. Па баба само сви наряда. Ами за това си свекърва. Я. Да казваш на нас по-младки. Да слушат снахите. А, стига, стига това. Стига, бейки. Шунчичка да им забориш да туриш. Няма, няма всичко. Всичко приготвя. Кваса? И кваса е тука, и солта е тука. Всичкото е тука. Кваса штурим. Тие моите бульки всичко знаят, ма. Всичко знаят, ма. Тие опекани на работа, ма. Мене си наизбирали и едно време. Я. Знаеш как му беше драго свекъра? Вземи една булка, готвачка, пата, друг занаят има, двете занаятчийки. А така, меси така много жулга, че да стане хубав ляр. Че гости ще дойдат, че попа ще дойде булка и поп ще им минеска. Я, попа ще дойде да опяе ягнето, докато не се опяе от попа, не се иде. Другите етерви тук ли са всичките ма? Всичките дойдаха. Много хубаво. И залбите? И залбите. И малкото бебе доведаха. А, така. Така трябва да е. Викам на Гоша, намаза ли ги с кръвчичка? Намаза ги, мамо, намаза ги, вика. А, стига. А, сега го раздиме вейки в купанките. Тя много хубав хляб прави, тая нашата снахама. Тя научена от майка си, много хубав хляб прави. Дано и днеска да е хубав, че те и толкова гости там, знаеш как са, поглеждат хората. Ай, а сега зави го, да втасо. Туримо и той мисали отгоре. Да се гъни по-бърже. Да се гъни по-бърже, че няма много време за чакане. А, много хубаво. Тръгнала е Гана за вода студена, за вода студена, скрива кобилица. Насреща е Георги, Георги Лубидия, Георги Гани е дума, Гани мила Гани. Подамога гани, три жени да имам, три жени да имам и пече за любя. Подамога гани, три жени да имам, три жени да имам и пече за любя. Първата ще носи, втората ще меси, а пък ти Маргани песен ще ми пееш. Първата ще носи, втората ще меси, а пък ти Маргани песен ще ми пееш. Гана Георгий
ги салам, жено, много ти се иска, ти жени да имаш. Ти земи едничка, пада ти верничка, та кога ще патиш, от една да патиш. Ако мене не взимеш, цел живот ще теглиш, хем ще носиш, Георги, хем ще месиш, Георги. На ръце ще носиш, гана хубавица, сянка ще правиш, песен ще пе. Етнографската сбирка е плод и желание на всички самодейци. Всеки е донесъл нещо от къщи, в наследство от баба и от дядо. И така, с много голям пак ентусиазъм и хъс, с много голямо сърце изградихме тази сбирка, която отразява поминъка на Доситеевци. Свети Георги Победоносец е един от най-почитаните светии в България. В народния празничен календар култа към светеца е свързан с богата и сложна обредност, която засяга всички страни от живота на българина, неговите постоянни грижи и мечти за изобилие, богатство и щастлив живот. В миналото домочадието на българина е било многочислено и заради многото обреди на Гергьовден всички в семейството са били ангажирани с приготовленията за този празник. Бука! Къде си, Мерта, не чуеш? Къде ходиш, ми? Ма фаляте се отрепа да плач, ма! Къде ходиш, ма? Оли, тук съм, ма! Я само голушкам, само голушкам! Ама той иска да случи водя, горе измета, гости чакаме. Така, знам, че имам чудо много работа, ма, ма дядото веки изгуби търпение да чака. Моли, оли, оли, няма, мама, няма, няма. Аз вземи го малко, вземи го малко, тъгло. Моли, оли, ай, ти. О, милото на дало. Ой, ох, ме не боже. Чакай, баба, да му сложи на лукче. Да нямаш уроки, баба, да ми дадат уроки. А, така, да ми участваш. Ох, милото. Ха, така, айде, готово, баба. Бука, сега го нахрани, прибери го, го занеси на сянката, той изгоря. Айде, стига веки с този двор, ходи да купаеш. Хайде, дъще, елка. Хайде, Мармайко! Ида, ида, мамо, ида! Видиш, ма, гостите бързат! И бързат, ма! Не може, чакай, а, така. Да взема! Фана ли са това мляко хубаво? Фанато, фанато, мамо! Много хубаво! Но, да не остане хубава бърканица! Да, но! На времето всичко се е правило на ръка. А когато в дома има празник и се очакват много гости, всички се впускат да помагат и работят. Да видим, мамо, дали има масло. Виж, виж, забъркали са. Още малко иска. Още. Я, така. Бъркай, бъркай. Дай малко уничка да турим. Чакай, чакай, чакай. А, така. А, така. Малко водичка да му капнем, той тогава се избърко. Айде, готово, готово, готово. Добре, като е готово, сега го изсипваме в кофът. Айде, фани, мамо, па я ще го изсипваме. Така, полекичка, майко. Има ли масло? Има, има. Бра. Много масло има. Браво. И сега ще го уберем. Да има на децата да мажат. Така ме. Да, да мажат филийките. Да мажат филийките. Събирай, събирай. Е, гледай.
гледай колко много масло. А, така. Хубаво мляко. Ма ти е хубава и кожите, ма. Ага. Хубава и кожите пускат много масло. А, така. Дай ме в бърканицата. А, така. Браво. Виж колко много масло. Много хубаво. Много хубаво. Избърка се. Ти харно избърка млякото. Ама кака ти? Сирнито направи ли го? Еми, сега ще ѝ кажа. Yeah. Да си взема бърканиста. Вземи бърканиста, ял си вземи и бурилто. И кака ти да дохуда, да видим сирни как ще направи. Булка Георгиевче! Бъри да видим ти какво направи тази вечер. Направи ли сирени? Да не съм да го направя. Много хубаво. И аз се притеснявам. Викам, Боже, да не си забрави, какво направи. Ще забравя за мен, за урок. Много хубаво. Сега го нарежем ли? Еми сега ще го нарежеш на масата тук. Овче ли е булка или краве? Овче. Голче, да. Овче, нали? Едно от нещата, които винаги присъстват на българската трапеза, е сиренето, както в миналото, така и сега. Според това какви животни е имало в стопанския двор, сиренето може да бъде краве, козе, овче или биволско. А, стига да има и на другите гости. Добре, имам. После. Буля мари, дали пък не знае, който не люби, той ни го губи. Тази поста буля мари, дали пък не знае, който не люби, той ни го губи. Калино радо мари, росна ливадо, кой ти го купи мари, герданчето. Тази поста буля мари, дали пък не знае, който не люби, той ни го купи. Тази поста буля мари, дали пък не знае, който не люби, той ни го купи. Поста буля мари, дали пък не знае, който го люби, той ще го вземе. Тази поста буля мари, дали пък не знае, който го люби, той ще го вземе. Много други неща, така и печенето на агне си е майсторлък. Има тънкости, които са с цел то да бъде добре приготвено и вкусно, да всички гости да си оближат пръстите и да благославят този дом. Булка, това
това стана 4 часа, тази фурна, агнето вече я опекаме. Добре, хайде, мамо, да и сега ще го изкараме, че гостите дойдаха всичките и да почнем да го извадим. Че ми на огът хората огладняха много. Ух, че топло, пари! Внимавай, ти самичка тук сега, можеш няма, ли? Няма. Мога. Айде, ти не кири да мама. Георгия, духовай, ти си мъж, тавата е тежка. Добре, мамо, добре. Хваташ. Най-напред с това да се помогнем, а да може да излезне тука, това. Тука, тука! Виж кой има тука дядо, кой е направил. Дърпай! Айди! Давата, иди! Айди, Георги! Дай! Айде, хващай, че много пари. И тежка, салата е голяма. Айде. Ей, че топла. Е, че много хубаво мириша. Мириша, готово е. Айде, остави на земята. Остави. А, така. Излязат, мамо, моми дервишчанки.
скъпи приятели, че минутките на затопали тъпане бързо се изнизаха, времето пак ни притиска, а село Доситеево има още много какво да ни разкаже и покаже. А вие, уважаеми зрители, ако смятате, че вашите свирни и песни могат да огласят нашето предаване, ако искате да покажем традициите и обичаите от вашето населено място, пишете ни на сайта, изписан на вашия екран. Сега е време да ви кажа довиждане и не пропускайте да гледате следващият епизод от село Доситеево. До скоро!